ощетените собственици трябва да се компенсират и ще бъдат компенсирани. Изпратени са на община Каварна точните карти с имотите, с парцелите, които попадат в защитената зона. Възложено е на Министерството на регионалното развитие в спешен порядък да подготви и следващите такива кризисни точки, райони и общини. Така че, когато се стигне до обществено обсъждане, хората да знаят какво ще обсъждат, а не да се получава така прибързано, с сблъсъци, с неверна информация, с така провокирана реакция от слухове, а не от факти. Защото много от протестиращите всъщност е нямало за какво да протестират. Така или иначе, отчитаме, че този подход прибързан е грешен, но от друга страна, много ви моля всички да разберете ситуацията, в която се намираме ние и най-вече тежестта, която поема министър Димов, от едни решения, които са взети от Министерския съвет 2007 година. Същата година в нарушение на тези решения на Министерския съвет са издавани безразборно голям брой строителни разрешения за ветропаркове, за голф игрища, за хотели и така нататък. И с ескалацията на проблема, с подаването съответно сигнали до Европейската комисия и завеждането на дело 2014 година, ето, 16-та година, декември месец, ние сме осъдени. Ние нямаме никакво време. До края на септември, по личен ангажимент, който успял да осигури министър Димов, ще бъдем изчакани да предприемем съответните мерки и да въведем този въпросен план, както и да направим съответния списък от мерки, които трябва да бъдат взети в изпълнението на нашето собствено решение. На българското правителство, макар и 2007 година. Така че да не се стига до някакви сериозни санкции. В противен случай, по 20 000 евро на ден, което е 40 000 лева на ден, и някъде по предварителна сметка около 1,5 милиона, ли беше първоначалната санкция, която ще зависи също и от това колко рано ще бъде въведена тази заповед. По тази причина, вече приключвам, по тази причина е издадена в спешен порядък заповедта от Министерството на екологията, на Министерството на околната среда и водите, и по тази причина се е бързало с тези обществени обсъждания, което се вижда, че не е трябвало чак толкова да се бърза, а може би е трябвало една по-мащабна кампания на информиране на обществото. Това за напред е възложено, то ще бъде направено. Има, както споменах, мисля, че вече изпратен съответните карти с точните разположения на парцелите, да е ясно на кой нивата му влиза в зоната, на кой не му влиза. И съответно държавата ще търси компенсаторни мерки за обезщетяване на тези хора. Основният проблем, който се очерта, е плана за управление на защитената зона Калиакра, в който се сблъскват редица интереси. И за да може това да бъде преодоляно, ще бъдат направени към междуведомствената работна група, която беше инициирана през края на миналата година, няколко подгрупи, които да се занимават конкретно с казусите. Говориме за земеделие от една страна, говориме за рибарите от друга страна, говориме за енергетиката от трета страна, говориме за строителството от четвърта страна. Там ще има представители всъщност на всички заинтересовани, които бяха днес представени тук. Когато имаме единно решение, аз ще отида и ще го защита в Брюксел. Но докато нямаме единно решение или максимално консенсусно решение, ще считам, че план за управление не е приет, защото този план за управление не може да дебалансира в която и да е било посока. Баланса между околната среда и нейното опазване от една страна и между икономическото развитие от друга страна е формулата, която обявих още в началото като министър на околната среда и водите и която ще следвам, докато съм такъв. Защото само балансът между тези два стълба прави благосъстоянието и живота на гражданите по-добри. В момента няма процедура, по която да работим, и не сме обсъждали процедура, по която да работим по намаляване или увеличаване на зоната Натура. Тя е всъщност процес, който се е случил преди повече от 10 години. И към днешна дата няма обсъждане в подобна посока. Ние ще направим всичко възможно да спестиме парите на българския данъкоплатец. Така че това към днешна дата не е необходимо и важното е да могат да бъдат спестени парите, защото тази процедура би могла да коства немалко средства.
Основната цел е както хората от региона да бъдат защитени, така и българският данъкоплатец като цяло да не трябва да плаща. Оттам нататък действията, които ще се предприемат, ще са процес на разговори.